Уважаеми медии, искам да споделя с вас решението, което съм взел преди няколко дни. И днес, когато официално го официализирах и пред лидерът на политическа партия ГЕРБ и премиер на Република България, Бойко Борисов. Първо искам да благодаря на всички тези, които се постараха да бъдат обективни. Благодаря и на тези, които действително създадоха другото усещане за много манипулации, внушения. И това е тяхно право. И те са го направили, може би, защото така са виждали, че трябва да бъде поднесено на земята. Чух много неща, както за себе си, така също и за всички тези прегрешения, за които бях обвинен. Искам категорично да заявя, всичко, което съм правил, съм го правил само и единствено пред целия си съзнателен живот, ръководейки се от законността и от това, което действително да бъде изцяло в обществен интерес. Винаги, когато съм имал каквито и да било отношения с някой, винаги са минавали съгласно българското законодателство, спазвайки всички принципи и всички изисквания на всички тези правни норми. Понеже чух, че през 2000 и... Само секунда да видя, точно това беше 18-та година. Съм направил всичко възможно да прикрия проверка, която е била от инициативен комитет и е с адресат председателят на вътрешната комисия. За да бъда съвсем точно, смятам, че когато се показва писмото, с което съм изпратил тези материали на инициативният комитет, мисля, че беше по-коректно тези, които поднесоха тази информация, да покажат цялото писмо, което има адресати една броя. Ще си направя труда да ги прочета, за да бъда съвсем обективен с отнасянето на обективната истина. До генерал Румен Радев, президент на Република България. До генерал Бойко Борисов, министър-председател на Република България. До господин Томислав Дончев, заместник министър-председател на Република България. До господин Николай Нанков, министър на регионалното развитие и благоустройството. До господин Сотир Цацаров, главен прокурор на Република България. До госпожа Цвета Караянчева, председател на Народното събрание на Република България. До господин Цветан Цветанов, председател на парламентарната група в 44-то Народно събрание. До госпожа Корнелия Нинова, председател на парламентарната група на Българската социалистическа партия Лява България в 44-то Народно събрание. До господин Волен Сидеров, председател на парламентарната група Обединени патриоти в 44-то Народно събрание. Господин Мустафа Карадия, председател на парламентарната група Движение за права и свободи в 44-то Народно събрание. Госпожа Гергана Стефанова, председател на парламентарната група на политическа партия Воля в 44-то Народно събрание. До господин Ангел Исаев, независим народен представител. До членовете на Постоянната комисия по регионална политика, благоустройство и местно самоуправление към 44-то Народно събрание. До господин Огнян Златев, ръководител на председателството на Европейската комисия в България. Копие до госпожа Майя Манова, омбудсман на Република България. Копие до госпожа Йорданка Фандъкова, кмет на Столична община. Копие до господин Здравко Здравко, главен архитект на Столична община. Копие до господин Иван Несторов, началник на ДНСК. Това е сигнала, който е внесен от инициативния комитет на дата 25.05.2018 година. Това, което мога да направя, съгласно Административно-процесуалния кодекс на Република България, глава 8, приложение и сигнали, предложение и сигнали, раздел 1, общи положения, препращат по компетентност, член 112. Предложенията и сигналите, които са подадени до некомпетентен орган, се препращат не по-късно от 7 дни от постъпването им на компетентния орган, освен когато има данни, че въпросът вече е отнесен и до тях. За препращането се уведомява направилият предложение или сигнал. Член 123. Решението по сигнала е писано, мотивира се и се съобщава на подателя в 7-дневен срок от постановяването му. Алинея 2. Когато с решение се засягат права или законни интереси на други лица, то се съобщава и на тях. Алинея 3. Когато сигналът е препратен до компетентният орган на народния представител, общински съветник, държавен орган,
орган на местно самоуправление или средства за масова информация, за лишаване се уведомяват и те. При данни за извършено престъпление се уведомява незабавно съответният прокурор. Какво съм направил аз като председател на вътрешната комисия, защото този сигнал е постъпил във вътрешната комисия и като председател на парламентарната група и на вътрешната комисия. Аз съм направил това, което спазвам административно процесуалния кодекс. Това, което съм направил, ме е задължил законът и аз съм го спазил по съответния правен ред. Това, което мога да ви кажа, аз съм го изпратил до госпожа кмет на Столична община, госпожа Данка Фандъкова. Копие инициативен комитет Лозенец, господин Николай Вълцаров, улица Дунджа, номер 32, апартамент 17, град София. Уважаема госпожо Фандъкова, в Комисията по вътрешна сигурност и обществен ред на 44-то народно събрание постъпи сигнал с входящ номер КС 853-06-24 от 25.05.2018 година от инициативен комитет Лозенец, представляван от Николай Вълцаров, Мариан Башур и Войслав Тодоров, за които сте уведомени и вие. След проверка следва да ни уведомите за резултата. Направил съм това, което се изисква по закон. Много ви моля, ако бяхте си направили труда да проверите и писмото, което съм изпратил, мисля, че нямаше да изпаднем в заблуждение към българските граждани. Що се касае до това, по закона за устройство на територията, който се гласува през 2017 година, тези обвинения, че има някакъв лобизъм, свързан с сградата на фирма Artex, за всички тези, които разбират както от право, така също и от начина за прилагане на ЗУТ, всички специалисти категорично заявяват, че този закон няма никакво отношение към тази сграда. Аз смятам, че все пак, когато имаме обективни журналисти, смятам, че това е най-важното за българското общество. Но когато се влиза в заблуждение, поднасяне на невярна информация, сами разбирате, че се създава обществено напрежение, което определено рефлектира и върху политически партии, и върху управление, и върху парламентарни мнозинства. В случая жертвата бях аз. Да, действително, всичко това, което беше казано, това е направено от всички тези, които са искали да поднесат тази информация. Това, което искам да ви заявя категорично. Винаги, по всяко време, от както се занимавам с политика и винаги, когато съм взимал собствените си решения, съм ги споделял с най-близките си хора, които са до мен. И това, което съм направил и днес, да споделя решението си с премиера Борисов. Само да кажа, че през всичките тези години, от 2001 година, когато работим с премиера Борисов, той като главен секретар, аз като оперативен помощник в Министерството на вътрешните работи, сме се ръководили само от закона и сме градили доверие един към друг. 2005 година, когато бях помолен като цяло от премиера Борисов, напускайки системата на МВР, да напусна и аз, това беше важно житейско решение за мен. Аз го приех, обсъдих го с моите съпруга и тръгнах по този път, за да участваме в частичните избори за град София и за кмет на община София. Това, което съм направил след като излязах от системата на МВР, да бъда назначен за заместник кмет на Столична община. Във времето, когато съм работил в Столична община, съм се ръководил само и единствено от законността и когато трябваше да направим политическият проект ГЕРБ, ние трябваше да вземем и важното решение между мен и премиера Борисов и лидер на политическа партия ГЕРБ, кой ще оглави политическа партия ГЕРБ. Поради законовите ограничения към тогавашния момент, знаете, че аз поех политическа партия ГЕРБ по предложение на премиера Борисов, тогава в качеството му на кмет на град София. През цялото време, от 2006, това е 3 декември 2006 година, когато учредихме политическа партия ГЕРБ, аз поех отговорността да създадем хоризонтален принцип на функциониране и структуриране на политическа партия ГЕРБ. Това стана факт и аз съм го правил с желание, с амбицията действително да покажем новият модел на управление, който действително да даде видими резултати и да можем пред Европейския съюз, като страна членка на Европейския съюз,
да не се спират европейските фондове, а да могат да стигат до европейските граждани, в това число и до българските, които са част от силна и обединена Европа. Това, което направихме 2009 година, когато участвахме в изпълнителната власт, беше благодарение на подкрепата, която получихме от всички тези членове симпатизанти и тези, които искаха и вярваха в политическа партия ГЕРБ. От 2009 година, участвайки за първи път в парламентарни избори, до 2017 година, последните парламентарни избори, политическа партия ГЕРБ е получавала над 1 милион и 100 гласа подкрепа от българските избиратели. Смятате ли, че за нас позицията или постовете, които вземаме, имат някакво значение? Важно е да знаеш, когато правиш един политически проект, да го възприемеш като кауза, аз съм го възприел по този начин. И трябва да ви кажа, че никога по никакъв начин не съм възнамерявал да правя нещо по-различно, което да не кореспондира с както волята на нашия политически лидер, така също и моята съпруга, така също и всичко това, което съм правил през последните няколко дни, за да разговарям с всички структури на страната. Искам да благодаря на всички тези, които ме подкрепиха и казаха, че твърдо са зад мен. Искам да благодаря за тези, които действително получиха и определено разочарование от начина, по който се поднася цялата тази информация. Няма от какво да се срамувам. Единственото, което съм направил, е да огранича възможността да излизат определени декларации, политически подкрепи и днес дори съм възпрепятствал идването на колеги, които да ме посрещнат на аерогара София. Защото в никакъв случай не трябва да се говори, че има някакво и минимално разделение в политическа партия ГЕРБ. Политическа партия ГЕРБ, това е кауза, както за мен, така също и за нашия лидер, така също за всички тези добросъвестни представители на партия ГЕРБ, които са на всяка една позиция и на всички тези добросъвестни избиратели, членове и симпатизанти. Това, което може би си задавате като въпрос вече в продължение на няколко дни, дали ще подам оставка от парламента днес, аз мога да ви кажа категорично, че съм взел решение, което действително да даде възможност да направим всякакво успокоение на всички тези спекулации, които някой би могъл да тиражира в публичното пространство, че Цветанов иска да вземе ГЕРБ, че Цветанов иска да разцепи ГЕРБ. Мога да ви кажа, че винаги съм се ръководил от семейните ценности. И знам, че в едно семейство, ако има проблем, страдат децата. Ако има развод, страдат децата. Това, което мога да ви кажа, че винаги съм изповядвал това да бъдем екип и когато взимаш мъдрото, правилното решение, ти градиш мостове. Ако взимаш решение под въздействието на емоции, правиш дупки, правиш езера и това означава, че правим разделение един от друг. Затова искам просто да ви помоля да спрем с тези спекулации. Няма никаква драма от това, че председателят на парламентарната група на ГЕРБ ще напусне 44-тият парламент. Няма никаква драма от това за сплотеността и единността на парламентарната група на ГЕРБ, защото аз съм избрал да бъда част от каузата ГЕРБ и това, което съм помолил и премиера, това, което съм разговарял с премиера, аз ще бъда заместник-председателят на ГЕРБ, председател на предизборния щаб, за да можем действително да консолидираме всички тези структури на политическа партия ГЕРБ, да покажем, че ние сме по-силни от всякога и ние сме ГЕРБ, а с вас сме по-силни. Надявам се, че някои от тези журналисти, които днес отразяват тази пресконференция, анализирайки добре всички събития, убеден съм, че на предстоящите европейски избори ще подкрепите политическа партия ГЕРБ. Защото това е най-добрата партия, която е член на Европейската народна партия и не дейте да смятате, че тук ще сложа личното, ще сложа егото си, за да защитавам себе си, защото аз не съм направил никакво престъпление. Но за да се спрат всякакви спекулации, че от страна на парламента бих могъл да оказвам въздействие върху когото и да било, мисля, че най-справедливото, най-правилното и най-мъдрото е да излезеш от българския парламент и да продължиш да правиш това, което си правил в продължение на 12 години.
Искам да благодаря на всички колеги от парламентарната група на ГЕРБ. Искам да благодаря на всички парламентарни групи, въпреки различията, защото достоинството на народния представител трябва да се гради, а не достоинството на народния представител да се руши. Точно за това не искам да има и тези спекулации, че седим в парламента само единствено държейки се за депутатския мандат или за депутатският имунитет. За мен това не е било цел, не е било тема и никога не съм имал проблеми от такова естество. Така че взел съм решението съвсем обосновано, съвсем ясно, с възможността да бъда, разбира се, информиран чрез вас. През всичките тези дни, когато имахте възможност да говорите, да питате, да снимате, да правите, само да ви кажа, от всичко това, което разбрах, това, че фирма Artex е предпочитана от много български граждани, независимо кой каква професия има, независимо кой какъв клиент е. Това са хиляди жилища, които са направени. Фокусът падна върху мен, защото може би съм политическото лице, което трябваше да бъде ударено точно в този момент, 2 месеца преди европейските избори. Този сценарий, този филм, аз съм го играл няколко пъти. Аз си спомням много добре 2013 година, когато всички ме обвиняваха за това, че съм правил незаконно подслушване. Всички ме обвиняваха в това, дори с внесеният анонимен сигнал, точно от Българската социалистическа партия. Извинявайте, при тези дела, които ми бяха образували, ако бях подслушвал, е поне един запис трябваше да пусна някъде. Смятам, че това беше поне ответната реакция за евентуалното възмездие, за което някой, нали, винаги казва, че трябва да си търсиш правата. Само да ви кажа, че никога, по никакъв повод не съм нарушавал закона и затова, както през 2013 година, знаете, че ходих да бъда разпитван, вечерта бях в Шумен, на другия ден пак разпитвам, след това бях в Благоевград, било то в Сатовче, в Гърмен, в Якоруда, защото за мен ГЕРБ е кауза и ще си остане така. Това, което се случи през цялото време, 2013-2014, когато управляваше точно БСП, вие знаете какви бяха упреците към мен. И вие знаете в какво бях обвиняван. Във всякакви възможни прегрешения не съм се чувствал виновен. И затова имах доблестта, достоинството винаги да седа и да се срещам с хората. И понеже видях, че днес излиза снимка една, която е пусната, че на Цветан Цветанов му отказано да се вземат знаменцата на Велико Търново и на българския трибагник, искам да кажа на тези, които пуснаха тази информация, ако бяха по-внимателни и ако наблюдаваха поне моята фейсбук страница, щяха да видят, че може би над 2000 знаменца, над 2000 знаменца съм раздал и трябва да ви кажа, че нямаше нито един човек, който да отблъсне да вземе това знаменце. Защото аз винаги съм бил с лицето си, винаги съм бил с достоинството си и ще продължа да го правя това. Надявам се, че от тук нататък искам просто само да ви помоля. Надявам се, че в утрешния ден ще имате възможност да отразите, и другите политически събития, защото нека да се върнем малко и към европейските избори. Защото много е добре да се отклони темата от истинският европейски дебат. Защо не потърсихме тази максимална консолидация с такова преследване на вас, медиите, в Брюксел, на всички тези европейски представители, които гласуваха в подкрепа на пакта за мобилност? Защо нямаше тази агресивност да защити националните си интереси? Защото това явно може би не е новина. Или това може би не е най-доброто, което може да бъде защитено като национален интерес. Само да ви кажа, че това, което ние ще направим, да се подготвим много достойно за предстоящите европейски избори, защото ГЕРБ трябва да бъде първа политическа сила. ГЕРБ трябва да има най-много евродепутати, защото знаем, че единствената партия, която може да защити като европейско семейство интересите и на България, това е Европейската народна партия и ние сме го доказали с нашите евродепутати, които в момента работят и правят реални неща. И тук искам специално да благодаря на еврокомисар Мария Габриел за всичко това, което направи в нейния ресор. Искам да благодаря на Андрей Новаков за неговата инициативност, както за мобилността,
така също и за всички тези досиета и доклади, за които той отговаря, а знаем, че той е част от бюджета за новия финансов програмен период. Искам да благодаря на Андрей Ковачев, защото неговата позиция и за Западните Балкани, за Северна Македония, ние знаем каква е неговата позиция. Искам да благодаря на Ева Майда за това, че успя действително всички европейски граждани, когато правят съответните преводи, да има по-ниски такси. Защо това не го чуха българските граждани? За да видим какво постигат нашите европейски депутати. Но това отново не е тема. Ние ще знаем само за европейските депутати и ще ги пресъздаваме, че това са само едни чиновници. Аз вече съм в качеството си да защитавам дейността на народния представител. Защото народният представител толкова погрешно е представен пред обществото, благодарение на всичко това, което се изписва и се дават само скандалите. Тук работата е изключително сложна, на моменти много трудна, но винаги сме взимали важните решения и тук искам да благодаря на всички председатели на парламентарни групи и от парламентарното мнозинство, уважение и респект към Красимир Каракачанов като лидер на ВМРО, към Валери Симеонов на НФСБ, към Волен Сидеров от Атака, защото въпреки някой път различията, които сме имали, ние винаги сме намирали общото, което да даде възможността правителството да бъде стабилно и да изпълнява 4-годишната си управленска програма. Но тук искам също така да благодаря на политическа сила Воля за това, че тяхната парламентарна група застана на националните интереси, а не на политическите ежби. Искам да благодаря и на Движението за права и свободи, защото приеха да защитават техните си принципи, но са тук в българския парламент, защото това е мястото, където може да се прави реалната политика. Това е мястото, в което като представител на българските избиратели ти трябва да дойдеш тук, да защитаваш и да отстояваш, а не да даваш пресконференциите някъде другаде и да създава само фалшиви новини. Тук, разбира се, искам да благодаря, въпреки че имаме много тежки различия с Българската социалистическа партия, но все пак, независимо от политиката, която води Корнелия Нинова, ние трябва да се отнасяме с уважение към всички избиратели, които са избрали тези народни представители, а избирателите са тези, които ще дадат оценка дали да бъдат подкрепени в един следващ мандат. И сега, в момента, когато подаваме оставката си, подаваме, защото вие разбирате ли в каква ситуация щях да изпадна аз, стоейки пред вас и казвайки, че няма да подам оставка. Това означава, че нямаше да бъда солидарен към този морален акт на колегата Николай Нанков, на колегата Валентин Радев, на колегата Ивайло Московски, които нямаха никаква вина, но поеха моралната отговорност. Както и заместник министър Цецка Цачева, както и заместник министърът на... министър Цецка Цачева, така също и на заместник министърът на енергетиката, защото и той също... Защото вижте, тук също така искам да изразя моето уважение към Вежди Рашидов. Един човек, който загуби парите си в КТБ, никой не го търсеше и не го питаше по тази тема, а всеки искаше да направи новина от това какво е направил той с него. Може да бъде също да се задам. Бено, стара ви ухажване на ваше ляво, ако обичате. Само да ви говоря, питайте... Може ли да се обърнете на ваше ляво, господицата? Питайте колегите от БСП, защо никога никой един от тях не поема морално отговорност. Много ли ви боли, кажете? Веднъж сме ради оказва. Много ли ви боли, господин Цветанов, кажете? И ако трябва да върнете лентата назад, какво не бихте направил и бихте ли купил повторно този апартамент? И на последно място, ако някой ви е поръчал, ще разберете ли кой е той и ще ви го кажете? Ако направите хубав анализ, ще разберете какво се е случило. Аз не смятам, че трябва да давам отговор на този въпрос, защото не искам да вървим в някакви таинствени сценарии и тем подобни. Мога да ви кажа, че действително ми е болно за всичко това, което видях, както към мен, така също и към моята политическа сила, така също и към парламентарната група. Но трябва да ви кажа, че това го има в голямата политика и както много хора са ми казвали, да знаете, ветровете брулят високите върхове. Това е всъщност доказателство за това, че когато правиш нещо
воден от цели, от идеи, от идеи, ти винаги ставаш всъщност мишена. Бихте ли купил апартамента отново, ако върнем рентата? Мога да кажа, че... Вижте, ако ще правите интервю с тази дама, идете, може ли да не говорите? Няма интервю. Еди, тук имаше пряко включване, казваме го съвсем човешко и не. Колеги, не се карайте един с друг, дайте да зададем въпрос. Да, въпрос. Бихте ли купил апартамента отново? Мога да кажа, че аз съм заменил два апартамента за един и съм доплатил 100 000 лева. Това е нормална, реална сделка, която е в съответствие с българското законодателство. Нищо не съм направил като нарушение. Това, че когато си прозрачен и когато искаш да показваш всичко, което правиш, това, че някой иска да го интерпретира. Кажете, моля, имаше ли върху вас знак за подаването на тази оставка преди вие да решите да подадете премиера Борисов, разговаряли с вас и поискали от вас? Вижте, с премиера Борисов имаме изключително прагматични и много искрени и истински отношения. Ние си говорим с него и това искам да му благодаря, защото ти дава възможността да си говорим като равен с равен, когато обсъждаме важни сериозни теми. Натиск не е имало и никога не съм позволявал да има натиск. Винаги взимам решенията си, воден от общите интереси на каузата ГЕРБ и това, което би могло да ограничи всякаква възможна спекулация за нещо, защото чух, че едва ли не е вече тук скандалите, започва Цветанов да търси подкрепата, Цветанов търси друго, за да може да има някаква кръв и да има война и някакви... Вижте, само да ви кажа, преди да се занимавам с политика, аз бях достатъчно взискателен към всичко това, което се е случило преди ГЕРБ да бъде създадена от другите политически семейства. Не исках това, което се случваше в СДС, да се случва при нас. Мога да ви кажа, че няма никакъв натиск. Взел съм това решение, говорили сме си с премиера за възможните варианти, но той винаги казва, след като сме осъждали всичко, и взима своето решение. Може би за това решение, което окончателно съм взел, говорих с моята съпруга от 2 дни и половина и мисля, че това е съвсем нормално. Господин Цветанов, понеже няколко пъти казвате, че нищо незаконно не сте направил, никой не ви обвинява, че сте направил нещо незаконно, никъде не съм видяла поле, аз може нещо не съм получавал. Но имам един въпрос. Въпреки, че е абсолютно законна сделката, тя не е една четвърт от цените, които се движат там. Въпросът ми към вас е следния. Първо семейство Мирянови, цитирахте Артекс, колко много хора си купуват от тях, прехвърлят този апартамент, който в момента е ваша собственост, за по-висока цена, отколкото вие го придобивате. Прехвърлят го на своя фирма, от която вие го придобивате чрез въпросната замяна. Да. Господин Цветанов, смятате ли за редно народен представител, граждани или който и да е, да се възползва от такава сделка и то на данъчна оценка? А кой ви каза, че е данъчна оценка? Ами то пише, че това е данъчната оценка. Въпросът ми е просто толкова безмислен, че... Как ще е безмислен? Просто безмислен. Колко смятате, че върват цените на апартаментите там, господин Цветанов? Друг въпрос е как господин Симеон Велков от ГЕРБ, който е бил подчинен в предизборния щат на ГЕРБ и в момента е държавен служител, придобива вашите апартаменти в същия ден при същия нотариус от фирма Артекс? Само да ви кажа, уважаемо госпожице, ако имахте възможността да се го интересувате през какви изпити е минал Симеон Велко, който го цитирате много умело, дори не сме объркахте и фамилията, мога да ви кажа, че надали някой тук присъстващи ти ще държиме тези. Това не отговаря на въпроса. Никой не кандидатства за работа в РПД. Отговаря. Защото за това, което той изпълнява като длъжност в момента, това е високо квалифицирана работа, която генерира печалбата на РВД, ръководител полет и движение. Може ли някой от тук присъстващите да стане ръководител полет и движение или да бъде назначен от когото и да било? Момент. Има международни експерти, които извършват проверка и изпитите, които са за всеки един, защото това са човешки животи, които са във всеки един самолет и въздушното пространство на България. Така че, моля ви, нека да се отнасяме с уважение към всеки един български гражданин и това, че Симеон Велков е придобил моите стари апартаменти, това няма абсолютно нищо, което да е незаконно
И мога да ви кажа, че... Говорихте ли се с него? Аз това ви питам. Момент. Разговорите и за да се стигне до тази сделка, имало определен период от време, но мога да ви кажа, че преди това аз съм говорил с Мирянови за ситуацията да си размена апартаментите и те са поели тази отговорност. На последващ етап вече Симеон Велков се е появил. В един и същи ден са нотариално правил. Вижте, айде, благодаря ви. Господин Цветанов, господин Цветанов, говорите. Само, казвате, че сега ще бъдете. Все пак, бите ви, да, много сериозно отразявате всичко по случая и затова е искам специално да ви бъдам внимание. Да, да говорите, сам ви взехте решението. Аз отговорих вече, не знам колко пъти трябва да говоря. Казвам, няма натиск върху взимането ми на моето решение. Аз съм на 53 години. Премиера Борисов, да е жив и здрав, тази година става на 60. Смятате ли, че 60 годишен мъж и 53 годишен мъж ще се държат като тинейджери, като някакви хора, които да търсят нещо, което да ги разбива, или ние сме достатъчно с богат житейски опит. Аз имам уникалната способност да работя с хората и да имам съответната чуваемост за всички мнения, които мога да съберат. Взел съм в предвид и мненията, които сме дискутирали с възможните варианти за това, което се случва. А очаквате ли разпад на парламентарната група или да не функционира като хората парламент, защото днес включително вашите партньори изказаха такова опасение? Аз съм убеден, че парламентарната група на ГЕРБ осъзнаваме важността и отговорността от днешното управление. Аз съм убеден, че колегите от парламентарната група са достатъчно отговорни. Те имат своята представителност на своите избиратели от съответните многомандатни избирателни райони. Не смятам, че колегите няма да се съобразят с волята и това, което ние сме декорирали пред нашите избиратели, печелейки изборите през 2017 година. И тук, разбира се, ще има доста разговори, които ще се водят с всички парламентарни групи, защото парламент и взимането на едно решение е въпрос на консенсус. Консенсуса стана връзна дума. Аз мога да ви кажа, че и в живота, и в политиката няма нищо по-различно от това да направиш консенсус, защото това го прави всяко едно решение много по-устойчиво и много по-стабилно. Господин Цветанов, казвате, че ще участвате сега в предизборната кампания, ще я водите. Ще ходите по места. Как ще отговорите на един български гражданин, който го попита господин Цветанов, как успяхте да си вземете апартамент по законен път, но на по-ниска цена, от която би могъл аз да го взема? Знаете ли, през всичките тези години тази тема е говорена, приказана още 2011 година, когато беше първата ми атака, като бях вътрешен министър. Мога да ви кажа, че аз с хората нямам никакъв проблем. И хората ме подкрепят за това, което съм правил и това, което правя. Защото мога да ви кажа, че ако сега си отворя съобщенията, които съм получил, имейлите, които съм получил, обажданията, които съм получил, аз съм горд от това, което съм правил и трябва да ви кажа, че аз съм защитавал интересите на българските граждани. Защото искаха да дойдат точно такива хора днес да ме посрещат. Отказвал съм. Както съм отказал да идват хора, когато бяха и делата ми, преди години. Господин Цветанов, мога ли само да уточня няколко неща? Извинявайте, колега. Обсъдихте ли вече с премиера Борисов, кой ще вземе вашия пост като председател на парламентарната група? Това ме е постоянно ли, кулуарно като информация? И още един въпрос, свързан с вашия пост на управителния съвет на Европол. Вие сте председател там. След като напускате българския парламент, трябва ли да освободите поста там? В какъв срок България трябва да представи своя представител? Значи България няма да може да представи, ако смятате, че когато излиза един ден със следващия. Това, което мога да заявя категорично, че имаме вече съответното решение с премиера, което ще предложим на парламентарната група, но няма да бъде казано това за вече. Благодаря. Господин Цветанов, не ме отговорите на въпроса, ако обичате. Аз ви попитах как се подкрепили. Аз ви попитах как ще обясните. Защото аз, даже бито и мисля, че показах колегите една госпожа, която пуска апартамент от тази, която е същата сграда, мисля, че беше. Цената е много по-различна от тази, която вие сте против. Вижте, не мога да отговарям за това. Съгласен съм. Това е цената, която се предлага, това, което се прави. Вижте, това са отношения между продавач и купувач. Само да ви кажа, че преди
90-та година имаше законодателство, което не позволяваше на ерген да има и да получи жилище, което да е по-голямо от двустайно. И мога да ви кажа, че 85-та година по тогавашното законодателство, тогава ни обещатиха, бутайки ни къщата в надежда. И тогава обещатението, което получих, прехвърляйки от твоите родители към мен и към брат ми, брат ми беше семейен, получи тристайно жилище, аз получих двустайно. И това е всъщност една шеста, която има като наследство това, че баща ми почина преди 20 години. Съжалявам, така че, съгласен съм с вас. Вижте, но това... чух много коментари и от госпожа Комена Нинова, когато питахте за имотите, че е било преди 15 години или там преди колко. Мога да ви кажа, че никой не се слуша в това, което аз казвам тогава, когато 2011 година обяснявах. 1964 година имаше един апартамент. Разбирате ли, че просто аз мога да го обясня на хората, които могат обективно да ме изслушат и да възприемат това, което съм казал, и да си формират мнение. Благодаря. Не е ли случай, че само 4 дни след като подавате и препращате сигнала, който се изпълни към вас от Сдружение Мъзнец, вие се здобивате с апартамент. Госпожо, пак ли да го прочитам? Слушате ли в началото? Слушах, но... Какво чухте вие? Вас не ви ли смущава? Кажете вие какво чухте. Какво чухте? Че сте го запратили към компетентния проблематика. А това писмо, видяхте ли доколко адресата? Да. Доколко адресата? Поне и други 25. Нали така? Това обаче на вас не ви ли притесняваше, че вие добивате апартамент само 4 дни по-късно? Само да ви кажа. Само да ви кажа. Народното събрание и всички тези адресати, които са представители на 44-то народно събрание, те нямат компетентност да извършват проверка. Единственото, което могат да направят по АПК, е да го изпратят по компетентност на органа, който може да бъде, и да информират инициативния комитет за предприетото действие. В писмото обаче ви изисквате отговор от кмета. Получихте ли такъв? Не изисква. Информирам и инициативния комитет. И ако попитате всички тези депутати, които са получили, да видите дали въобще пък се приспратят. Тогава какво можем да кажем? Че те се подготвят за нещо или са скрили сигнал. Знаете ли колко лесно можеше да бъде на народния представител Цветан? Можеше да го сложа в кошчето и да не му бъда внимание. И днес нямаше да задавате никакъв въпрос, защото нямаше да има нищо от този сигнал. Но това, което е направил председателят на вътрешната комисия, спазвайки българското законодателство, да го изпрати там, където може да бъде направена проверка и да уведоми инициативния комитет какво съм предприял. Попитайте всички тези, които са другите. Този сигнал разгледан ли е на комисия? Този сигнал разгледан ли е на комисия? Тъй като чух интересуващите имена с Лоро Човеков, който коментираше и това, че всъщност подобни сигнали трябва да бъдат разгледани на комисия. Няма такава практика в вътрешната комисия с няколко мандата по-назад. Това е администрацията, която е във вътрешната комисия. Това е администрацията, която беше заварена, когато стана председател на вътрешната комисия. И по никакъв начин не съм променял правилата и не съм казал да се нарушава закона или когато има един сигнал да се хвърля в кошчето, а не просто да се плаща там, където е по-компетентно. Вие го казахте на Цецка Цачева и на заместник министъра на спорта, която е ваша комица, да си потърсят жилище от тази фирма. Само да кажа, че Ваня Колева, за която ми се е заместник министърът на спорта, тя е клиент на Артекс от преди 20 години. Защото аз се радвам, че нейният съдруг беше много известен във времето, когато се занимаваше със спорт преди 30 години или малко повече. Защото е 8-ми на световното популярно. И неговият бизнес е от над 30 години, даже той е наследствен от неговия баща, с колева. Кажете ми, преди 20 години те са станали клиент Артекс. Сега отново са станали клиент Артекс. Какво е нарушението в това? Бихте ли ми казали? Вижте, всеки си определя какво решение да взима с неговото, в неговото семейство и какво да направи. Така че, вижте, и тук е Ваня Колева, между другото, си купува жилището от 2016. И сами разбирате, че това, което се случи, беше толкова... Господин Цветанов, госпожа Ниянова в своя интервю в Нова телевизия каза, че сте оценил мощната енергийна защита на 91-я. В интерес истината, оценихте ли? Не съм оценил толкова мощната енергия, а просто има други причини,
за които... Трябва цената, ми искате цена ли са? Не. Господин Цветанов. Господин Цветанов. Считате ли, че вашата... Извинявайте, все пак телевизията на Българската социалистическа партия. Считате ли, че вашата оставка ще замете апартамент гейт и ще ви видим ли в листите при следващи избори? За Евровод. Между другото, един от вариантите беше да бъде водачна листа за Евровод. Но това отпада. Защото просто това ще бъде несериозно. Излизаш от една позиция, отиваш на друга. Ние не сме хора, които отиваме където и да било. Аз бих искал вие, ако сега го дават директор, разбира се, коя вашата камера да се обърне към мен? Бихте ли някой? Не, се не, все пак ще вашата камера. Вашата камера. Оператор да дигна ръка, моля ви. Вие се срамувате. Моля ви. Вие ли сте? Вие ли сте? Слушайте. Господин Цветанов. Значи само да кажа. Когато ми задавате този въпрос, бих искал да отговоря на вашите зрители. Задайте подобни въпроси на човек, който е обвинен за пране на пари, човек, който има имоти над 2 милиона лева, поред това, което излезе публично в медиите, и може ли такъв човек да бъде водач на листата на Българската социалистическа партия? Какво се случва, ако той бъде избран за евродепутат? Какво се случва? Но това е съвсем сериозно, защото искам по същия начин да питате всички ваши представители на вашата партия. Благодаря. А да отговаряте. Цветанов, идвате от разговор с премиера Бойко Борисов, какво ви каза той? Прегърнахме се. И от утре сме с пълна енергия да вървим по това, което начертавам. Имаме хронограма, имаме цели, които ми се поставили на 31-ви в неделя. Надявам се, че ще има такъв сериозен журналистически интерес. Надявам се, че от Българската социалистическа партия телевизията запомних поне оператора, защото е достатъчно висок. Ще го виждаме. За да може действително да отразите представянето на политическа партия ГЕРБ и евролистата на политическа партия ГЕРБ. Може ли да ми отговорите на въпроса, който господин Цветанов на вашия ляво? Къде е вашето? На нашата тук. Ми отговорите в началото на въпроса, кой ни поръча. Вие не можете да не разгледаете това. Има ли значение? Не се правете на наивен. Не. Има значение, да. Защото това не касае само вас. Това рефлектира и върху ГЕРБ, и върху Бойко Борисов. И дори бих добавила, не се ли опасявате, че ще имате избори след Цачева номер 2, както за президента? Не биха ли на президентските избори? То това е демокрацията. Участваш не, избори, не се опасявам сега, че признаваш, признаваш всеки един избор. Така че... Всичко е... Кой ви поръча? Благодаря. Ще ме отговаряте. Мисля, че в момента не представлява интерес. Аз просто искам... Представлява и сега с огромен интерес от сега. Искам... Кой ви цели вас да ви отстреля? Искам да ви отговоря на всички въпроси, защото ми стана малко... Съвестно, че бяхте на летището. Доколкото разбрах, тоя, докато съм се предвиждал към премиера, имало кола, която е вървяла след нас. Мръсна лъжа. Беше става дума за нашата медия. И по този повод да попита, никаква кола не ви е гонила, моля се. Да попита, вие ще забранявате ли медии да влизат във вашата партийна централа? Както прави БСП, махнете на оператора и отговорете, ако първо, понеже винаги се говори дали медиите се натискат, дали има свобода на медиите, аз само ще ви върна във времето, когато Иво Инджев имаше свое предаване на BTV. Когато гост беше, доколкото си спамня, предишният президент Георги Първанов. И тогава се зададе въпрос за негови имоти, доколкото знам. Само да ви кажа, че след 24 часа, или може би там малко по-дълъг период от време, журналистът беше уволнен и предаването беше прекратено. Това, което мога да ви кажа, е, че никога в политическа партия ГЕРБ не сме ограничавали медиите. Само да ви отговаряте на въпроса. Никога не сме правили нещо, с което можем да ограничим. Аз затова видяхте, че специално за представянето и на нашата листа, евролиста, поканих специално телевизията на БСП, защото те няма да бъдат спрени, те ще бъдат допуснати. Вие винаги участвате и правите събитията в реално време. И това, което мога да кажа, извинявайте, ако действително съм казал, че някой
е вървял не след мен. Просто излезе някаква информация, че съм спрял на някаква бензиностанция. Да, действително спрях на бензиностанция. Да, действително изпих едно кафе. Имах няколко разговора, които трябваше да проговоря. И разбира се, трябваше да чуя членовете на моето семейство. Това е което съм направил и след това отидох на среща с премиера. Съжалявам, че не ви уведомих, но знаех, че сте били в Министерски съвет. Знам, че и тук днес. Просто искам каквото имате да зададете като въпроси, удобни, неудобни, за да може действително отутре да започнем да говорим за политиките, както в България, така също и предстоящите европейски избори, новите предизвикателства пред Европейския съюз. Може ли промяна в листа, която е за европейски избори, която е била доста готов вариант, постави на момента? Когато обявим, вие сами ще направите избор. Защото предполагам, че знаете каква е била първоначалния вариант, защото аз не знам. Но след като вие знаете, значи може би поравите с повече информация. Хубаво да имате достоверни източници вътре. Зареста ми попита ми спорфува, че след това ще бъде вручена, че има по-добре да се съдържи властта, така да се кажа, в парламента. Смятам, че от... Срочни избори. Смятам, че всяка една парламентарна група се отнася с изключително голяма отговорност. Аз вярвам в Обединени патриоти. И от разговора, който проведохме само преди 10 дни с Воля, аз съм убеден, че и те също подкрепят политиките, които стигат до хората и които могат да дадат реални резултати. Убеден съм, че това, което те показват и от това, което заявиха тук от трибуната, те ще подкрепят мнозинството за политики, които са в интерес на хората. А ние се стараем да правим това постоянно. Убеден съм, че и с колегите от Движението за права и свободи, когато се обсъждат закони, ще търсим действително подкрепата на всички, защото пак казвам, че законодателството трябва да бъде устойчиво и трябва да бъде достатъчно стабилно, за да може действително всички ние, когато правим законодателството, това да бъде приложимо максимално дълго време. Господин Цветанов, това е един въпрос. Цялата тая серия от афери Апартамент Гейт наречена, има много коментари, че големия проблем е, че се крият данъци. Всъщност се спогадват се сделки на по-ниски цени, отколкото са реалните. Как ГЕРБ, какви мерки ще предприемете да справим с това въпрос? Аз понеже не съм се натъпвал на такива практики, за които вие казвате, и мога да ви кажа, че и в сделката, която съм направил, всичко е било прозрачно, всичко е изповядано пред нотариус и всичко, което е превеждано по банков път. Така че в тази посока няма нищо, което да е било извън обхвата на договора и извън обхвата на натуралния зак, който ще държава. Господин Цветанов, до тук 4 оставки. Вие като представител на законодателната власт, тъй има представители на изпълнителната, обаче има един представител на съдебната и то на много високо място, господин Лозан Панов, който някак се остава в страни, в сянка, макар че неговият апартамент е най-ефтин, се оказва, с 225 евро на квадрат. Моля ви, очакваме ли оставка според вас, да очакваме ли и от съдебната система? Вижте, аз не мога да коментирам оставките на когото и да било. Дори виждате, че не се подадох и да коментирам оставките, които бяха подадени от колегите ми, само в рамките на изминалите 3-4 дни. Това, което мога да кажа е, че ние от политическа партия ГЕРБ сме длъжни в определени моменти да правим актове, които да бъдат изцяло свързани само с моралната отстъпка. Защото в момента мога да заявя категорично. Нито имам вина, убеден съм, че и колегите нямат никаква вина, убеден съм, че и в предишни оставки, които са подавани, колегите също са нямали никаква вина, но сме го правили само единствено, за да спрем всякакви възможни спекулации, че депутатите, думата депутат е лоша дума. Думата депутат е функция от избора, който е направен от българските избиратели. И знаете, че във всеки един парламент една голяма част от народните представители се сменят. Никога не ми е било детската мечта да стана депутат. Никога не ми е било детската мечта да бъда политик. Но когато се захванах с политика, искам да правя неща, от които да не се срамувам. За голямо съжаление, много са хората, които ми казват, и дори когато се разви скандала тук с апартамент Гейт, както вече излезе в публичното пространство, много хора ме срещаха и казваха, политиката е мръсна работа, никога не бих се занимавал с такова нещо. Разбирате ли, когато правиш нещата в правилната посока,
има и голямо съпротивление от хора, които не искат нищо да се случи. Изпитал съм го през периодите, когато съм бил на определени ръководни позиции в държавното управление и като вице-премьер, и като министър на вътрешните работи, и разбира се, като народен представител, когато съм имал тези срещи, когато съм срещал с много хора. Аз уважавам съдебната система и никога не е хубаво да коментираме още повече пък за някакви оставки на високи нива. Това са въпроси, които могат да бъдат задавани както към мен, за моята оставка, така също въпросите, които зададохте към всички колеги, които си подаваха своите оставки, направете същото и към уважавани от мен по-замбанал, защото аз специално не бих искал да взимам отношение, разбирате, няма да е справедливо. Убеден съм, че неговата сделка сигурно е в рамките на закона, защото убеден съм, че един съдя или човек, който изповядва сделка, винаги минава през нотариус, където всичко е прозрачно, има агенция по вписванията и прави съответно вписване на материална атака. А може да се направи вписването, когато вече са осъществени всички финансови операции, за да може да се види, че сделката вече е платена. Защо уважавате Лозан Панов? Защо уважавате Лозан Панов за политическите му речи в съдебната палата? За това ли го уважавате? Може би, Оскар, най-добре може би в момента и най-популистия, ако започна в момента да... Не да го нападате, но обяснете как сте уважаеми от мен. Аз изпитвам уважение към цялата съдебна система. Тя се става от единици. Лозан Панов е човек, който работи срещу системата съдебната. Той говори политика. Виждате колко време стоя пред вас. Един час почти. Мога да стоя още. Виждам, че вече някои колегите се отказаха. Но все пак искам просто каквото имате, дайте да приключим днес и отутре да говорим за реалните политики. Защото утре ще имаме важна среща. Кажете само един въпрос, господин Дилов, специално ме помоли. Не се ли признявате, че оставайки заместник председател на ГЕРБ, ще нанесете повече вреда на партията? Ще прочитам за да си вреда на партията за предстоящите избори. Аз просто съжалявам, че днес го няма господин Дилов. Защото той винаги, когато е бил в Народното събрание, може би съм един от малкото, които винаги са се спирали и никога не съм бягал по коридорите. Мога да ви кажа, че няма никакви притеснения. Убеден съм, че сега ще бъде много по-консолидирани, много по-мотивирани и тук искам да се обърна към всички структури, членове и симпатизанти. Нека да покажем, че ГЕРБ е първа политическа сила и че управлението на ГЕРБ с 4 годишен мандат ще даде резултати, които са залегнати в управленската програма. Убеден съм, че с подкрепата на Евровота ще дадем силна подкрепа и мандат за оставащите 2 години на сегашното правителство. Да. Сделката за покупка на апартамент в цената данъчна основа, първо не е на данъчна основа. И затова просто няма как да отговоря на този въпрос. Смятате ли, че стоиността от малко над 600 евро на квадратен метър за този луксозен апартамент с VIP асансьор е адекватна на пазарните цени? Само да ви кажа, не е това цената, за която вие говорите. Каква е цената? Защото ви предния път така и не успяхте да отговорите. Аз това, което казах, има замяна на два апартамента, на два гаража, за един апартамент, да, за един гараж, с разлика около 40 квадрата. Има записана сума в нотариалния акт, господин Цветанов. 100 000 лева за тази разлика, която... Не, има записана сума от 386 000. Кое е това? Нямам нотариалния акт пред вас, но мога да бръкна някой колега да ми даде телефон и да го извадя. Е, как го извадихте това? Публикуване във Фейсбук, не знам как ще го извадите. Трябва да прекрадите. Не знам дали има, мисля, че са заличени, но публикувам във Фейсбук материалния ден. Вие може да го извадите всяко. Във Фейсбук е публикуван и вие може да го извадите. Може ли да кажете дали тази цена е адекватна на пазара? Вижте, на господин Орешарски му зададохме една година въпроса твой. На една пресконференция, тук 7 пъти едно след друго. Пак ще и утре ще ви питаме, ако не уточним този въпрос. Аз си казах, има замяна и доплащане за разликата от 40 лева. И стоеността според документите е малко над 600 евро. Нормална ли е тази
цена за пазара. Това ви питам. Аз ви казвам пак, тук няма парични преводи за купуване на жилище. Тук има замяна с доплащане. Ама аз не съм казал купуване. Аз говоря за стойност на квадратен метър. Понеже думите са важни. Съжалявам. Това е което може да отговоря. Тоест, не отговаряте. Други въпроси? Сигнете там. Това е balenski.com. Срамувате ли се от нещо? Не. Защото съм спазвал законите на Република България и мога да ви кажа, че няма какво да се срамувам за всичките си действия, които съм имал възможност да правя през всичките тези години. Спазвал съм винаги закони. И винаги съм се съобразявал и с въпросите, които са ми задавали, и да се постарал да отговоря както го правя в моменти към вас. Уточнявам за въпрос. Кога взехте решението за да подадете оставка? Вие казвате преди няколко дни, но преди или след, преди или след оставките на вашите колеги, които също дадат? Вижте, хубаво беше, че в тези дни аз запазих спокойствие, запазих хладнокръвие и не направих никакво обращение или нещо, което да го съжда за мен. Защото смятам, че когато имаш коректно отношение с председателя на политическа партия ГЕРБ Бойко Борисов, решенията, които аз си формирам в мен, след разговори и с него, и с всички, с които съм разговарял през тези дни, аз съм си обявил решението пред него, за което той го приема. Кога се формира във вас това решение? Това е въпрос. Мога да кажа, че последните няколко дни. В рамките на няколко дни се формира това решение. Разбира се. Винаги трябва да анализираш. Вижте, аз това ви казах. Важно е, когато взимаш едно решение, то да бъде без емоция, да бъде с разум. И това, което съм направил, е когато се взима такова решение, градиш мостото. Когато обаче го взимаш под емоцията, мисля, че тогава вече купаем дубки и е за. Още докато беше тук с премиера, няколко пъти каза, че въпросът не е дали е законно, дали е морално. Какво отговор му дадат? Днес пак сме си говорили по тази тема. Вие в момента всичко, което сте правили до сега, законно ли е било? Лично аз да. А морално ли е било всичко вас? Не виждам връзката между двете неща. Питам вас. Не, аз не съм председател на парламентарната група, защото не съм и шеф на предизборен щаб. Аз съм като всеки един нормален български гражданин. Недейте да смятате, че ние сме нещо по-различно. Така че в тази посока мисля, че въпросът, който ми задавате, казвам днешното ни действие с днешния такт, това е в една посока солидарност към колегите, които до настоящия момент по този начин са подавали оставка. И това по никакъв начин не ме прави виновен. Просто искам, действително, да се спре с всякаква спекулация, че Цветанов сега и веднага на всяка цена ще остане в българския парламент. Това не е било детската неща. Ако ставя ки председател на предизборния щаб, няма ли да оставите възможност тези спекулации да продължат? Какви? В каква посока? Посока, това, че ние реално организирате... Нека, за да бъдем сигурни и да можем действително да не задаваме подобни въпроси. Аз ви каня, ако искате през цялото време на цялата компания, да бъдете в моя екип. Искате? Искате? Само, че трябва да ви кажа, че когато се уморите, трябва да ви кажете. Защото тогава вече ще видите какво прави председател на предизборен щаб. Защото в рамките на един месец минаваш близо от 14-15 хиляди километра, посещаваш над 260 населени места, за да може действително да се срещне с колкото може повече избиратели и да търси тяхната подкрепа. Между другото, една кампания много интересно да се проследи и ако имате възможност, поне следете Facebook-а ми. Facebook страницата, мисля, че оттам беше придобивате и ще си представите как би изглеждало предвижването в една кампания и срещу председател с вами. Господин Цветанов, може ли за вас да ми подскажете кой ще е водач на листата на ГЕРБ за Евровота и дали се страхувате от Елена Ялчева, тя е мощен ваш опонент? Избора на БСП, само ще обърна към камерата на БСП, избора на Елена Ялчева по никакъв начин не е повлиял и няма да повлияе за окончателното решение и обявяването на евролистата на политическа партия ГЕРБ. Защото ние не искаме да си говорим за
пране на пари. Ние не искаме да си говорим в тази кампания за имоти, а искаме да говорим за политиките и предизвикателствата пред Европейския съюз и отговорността, които ще поемат съответните представители в Европейския парламент. И разбира се, ние ще заявим категорично, че платформата за нашите евродепутати, участвайки в кандидат европейската кампания, ще може действително да бъде само единствено припокриваща се с целите и с сроковете, които се поставят на Европейската народна партия, които съответства с част или голямата част от управленската програма на ГЕРБ. Така, те неща са по-рано. Ма кой ще бъде начало? Дигнете завесата ли? Смятате ли, че тук, при това отразяване, което направихме за моята оставка, искам да потъне новината за моята оставка. Няма да потъне да се възможно. Това не знаме, ще направите някаква друга новина и това ще отиде. Но има част от интригата около вашата оставка е свързана именно с евролистата. Твърдеше, че вие настоявате за Мария Габриел. А има други претенденти и други визии за водачеството място на вашата листа. Както винаги до сега, и тук има доста спекулации. Всяка една листа за общински съвет, всеки един кмет на общината, всяка една листа за народни представители. Всичко това, което се събира и се обобщава от всичките номинации, срещи, които се правят, се представят на лидера на политическа партия. Последното, да, се казва председател на политическа партия ГЕРБ. Хубавата страна на председател на политическа партия ГЕРБ, че чува и слуша всички, които могат да вземат отношение по даден избор, който се прави в страната. И за това ние винаги сме побеждавали, защото предлагаме най-доброто многообразие от хора, които действително едните са много добри парламентаристи, другите са много добри като представители на техните мандати и избирателни райони, защото всичко е взаимно свързано. Почнаха директни включвания, може би стана вече доста късно. Господин, само да ви попитам, казвате, че следите вашата фейсбук страница, следите ли коментарите отдолу? Разбира се, че имате ли срив на доверие в хората на вас? Не. Не говорим за тролове, моля ви. Троловете са нещо съвсем различно. Всички тези, които могат да пишат, всеки е в правото си да напише каквото трябва. Но винаги, когато си наблюдаваш фейсбук страницата, можеш да прецениш кои са тролове и кои не. Аз смятам, че когато споделяш една фейсбук страница, ти трябва да я харесаш, нали така? Така че в тази посока благодаря на всички тези, които харесват фейсбук страницата ни и благодаря на всички тези, които дават подкрепа за това, което правят. Тоест не виждате си нито доверие в хората на вас? Не, разбира се, защото мога да ви кажа, че много е добро от доверие. Благодаря. Господин Сатанов, според мен е много, много важно с българските избиратели да знаят дали тази оставка има нещо общо с изобщо морални подбуди. Смятате ли, че сте направили нещо неморално, защото много говорите на моята колежка? Има ли нещо неморално или чисто подават оставка, за да спрат спекулациите, че искате да цепите партията? Това пък за цепна за партия вече... А вие го казахте по-рано, вие го казахте по-рано, заради това не мога да ви кажа. Правя този акт, за да спрем всякакви спекулации и внушения, които могат да бъдат тиражирани по публичното пространство. Смятам, че по този начин демонстрираме пълното си единство, пълната си консолидация, за да можем действително всички наши членове, симпатизанти. Разбирате ли, когато има едно семейство, а аз разглеждам партия ГЕРБ като едно семейство, и когато има скандали, ако някой върви в тази посока да вкарва подобна енергия, това означава, че страдат всички, които са като членове, симпатизанти и представители на партия ГЕРБ. Всички тези хора са доброволно дошли в политическа партия ГЕРБ, доброволно гласуват за политическа партия ГЕРБ и ние трябва да имаме пълното единство и да можем действително да дадем допълнителната енергия за тази консолидация, която е много необходима в предстоящите избори и да спрем всякакви спекулации. Да, но който въпрос смятате ли, че ще направи нещо неморално? Не. Не. Спазвал съм закона и... Има разлика между закон и морално и това ви питаме за пореден път. Смятате ли, че ще направи нещо неморално? Не. Не. А вие правили ли сте до сега нещо подобно? Други въпроси? Благодаря ви. Мисля, че бях достатъчно изчерпателен.
Аз ви благодаря. Кажете кога и по кое време отново искате пак да направим една такава дълга пресконференция, за да можем да увеличим това разстояване на много разходи, които правят медиите ви, за да може да обезпечите голямата година, която ви изявате. Утре в тебе ви чакаме тук. Аз мисля, че по-рано можем и ще се видим. Това си е проблем. Може би. Добре, чакам. Може би ще се видим. Пусне пресъобщение за утрешната ни среща с СЕМСЕ. Благодаря ви. Малко по-късно. Малко по-късно. В момента преговаряме с щабовете, а там остатъка ще може да не решим. Но ще бъдете своевременно информирани до половин час. Благодаря ви. Няма да бъде ви. 6 часа мина. Вие видяхте ли всяко напари? Доставката е факт. Тя е подписана, тя е в мен, така че няма никакъв проблем. Благодаря ви. Благодаря ви, Никола, за други дълги пресконференции. Благодаря ви. Хубава вечер.